всяка една такава година, предния път, ако си спомняте, говорих малко за астрология, връзката с планетите. Надявам се, че си спомняте това нещо. Сега само ще припомня, тези 7 години отново се свързват с 7-те планети около нас. Първата между 7 и 8 годишна възраст е свързана с Луната. Втората е свързана с Меркурий, това е между 8 и 9. Третата е свързана с Венера, между 9 и 10. Четвъртата е свързана с Слънцето, между 10 и 11. Петата с Марс, между 11 и 12. Шестата с Юпитер, между 12 и 13. И последната с Сатурн, между 13 и 14 години. Това е много по-голям смисъл, отколкото изглежда на пръв поглед. Не е връзка от типа на една рецепта. И първа страница е свързана с това, втора страница с това, трета страница с това. Само припомням, че Слънцето, Луната и планетите в Слънчевата система определят всяка жива клетка в вас. Мисля, определят 100% и тя функционира благодарение на това нещо. Включително нервната система, чието главен орган е мозъка, благодарение на който се твърди, че можем да мислим и да чувстваме. Това са клетки, те са формирани 100% именно благодарение на отношенията Слънце, Земя и Луна. Ще ми спомня нещо друго. Слънчевата система се състои 99,99% от Слънце и 0,01% от други неща. Тоест, изключително Слънце. Около него се движат няколко прашинки, които са известни като планети. На третата прашинка Земята се нанася много милиони пъти в Слънцето. Това са съотношения. Живота на Земята зависи от Слънцето. Формиране от Слънцето до ден днешен съществува. Това е 100%, не до някъде и нещо друго. Резултат на това нещо, като наблюдавате движението на Земята по отношение на Слънцето и на всички тези планети, които ви казах, може да си извлечете, как да кажа, много изводи, много информация. Огромно познание може да изкарате от него. Това от една страна. От друга страна, разбира се, използваме всичко това, което сме успели да разберем без да гледаме на небето. Използваме аналитична психология, езотерична и академична философия, медицина, история. Това, което човек е успял да разбере за себе си. Всичкото това нещо е необходимо за педагогиката и за разбирането на детето. Няма смисъл да си говорим какво баба е забелязала в внучето. И оттам да извлечем цялата си педагогика. Опитът, който е натрупан така пред педагогата. Трябва да си говорим точно за нашето време сега. И така. Първата година почва първи клас. На 7 години, все още, слава Богу, на 7 години се започва първи клас, въпреки че има дебат в Европа и в Щатите, с тази глобализация вероятно е Далечния изток. Се започва на 6 години, дори на 5. Идеята е следната. Все повече информация трябва да се научи, тъй като света се промени, науките много се развиха и децата трябва да овладеят огромна обем информация по най-бързия начин. Ако имате, предполагам, че имате деца и гледате учебници. Учебниците стават все по-дебели всяка година. По един предмет, ако по-рано имаше един учебник, сега има по 3. И 3 дебели. Така е положението. Не успяват, как да кажа, това обем информация не успяват да го вкарат в главите на децата. Съответно да се спечели време, да се почне не от 7 години, а от 6 и от 5 години. Да са по-конкурентно способни, по-бързо да стартират, за да може към завършване на средното образование главата им вече да се е изпълнила съзнание от всяка. След което да навлезат в света, така добре подготвени и да изградат новото време. Нещо не съм забелязал да са го изградили новото време. Не само. Най-успешната страна в света така се води според държавата САЩ, Съединени американски щати. От една страна. От друга страна, по статистика, повече от половината население на САЩ е абонирано в психиатрия. Сериозно абонирано. В Щатите това е модерно. Ако в Европа, особено в България, да се отиде на психолог, нещото, психотерапевт, трудна работа,
Психиатър вече е лекар. Не трябва да имаш някакви увреждания. Така сериозни като за лекар, като за медицина. Не е така прието, защото сега не съм луд път. В Щатите това нещо са го минали вече, защото няма на къде. Тоест истината така чута на всички езици, че няма място за куртуазия, за мен е неудобно, защото изперта такава. От такава степен изперта, че просто трябва да се хвърля. И професията е много уважава, не широко разпространена. Тоест, ако някой иска да става психотерапевт в САЩ, мисля, че е $200 на час. Детето не може да се развие по-рано от 7 години, така че да бъде готово да започне някакво обучение. Това не го казвам аз, това пак е изследванията, тъй като този дебат е от поне 10 години много сериозен. Тоест да не би пък да си убедим децата, да стартираме толкова рано, след което те да бъдат болни, неразвити и в крайна сметка безрадостни и да се съсипе всичко. И да би пък така да стане. Вместо да изпишем веждите и да изведем очите. За сега се удържа положението, няма да се тръгва на 6 и на 5 години. Разрешава се на отделни деца, както минат някакви тестове, да започнат на 6. Има случаи дори и на 5 експериментални за отделни деца, които ужасно напъват да ходят в училище. Има и такива. Но всичко това е в рамките на експеримента. В първия 7 годишен период най-главното нещо за детето е да успее да се развие телесно, като здраве. От ясно по-ясно, че тялото подраства, здравето е крехко, доста крехко. Не можете малкото дете да го активизирате без да му вредите здравето. Като критерии в това отношение за първия 7 годишен период имате зъбите. Значи, ако детето към 7-та година има прилични зъби, здрави зъби, те се смеят някъде към това момент. Това говори, че израстването е станало горе-долу нормално. И да